Обезвредиха взривно устройство в центъра на норвежката столица Осло. Полицията потвърди информацията и уточни, че е бил отцепен част от квартал в сърцето на града. Бива е извършен контролиран взрив, за да се неутрализира устройството, а сега предстои да се изследва резултата от извършения взрив и да се каже дали предметът е съдържал експлозиви. Органите на ръда са задържали мъж, който е оставил предмет под моста на река Акершелва. Мястото веднага е било отцепено и са пристигнали сапьори. Взривът беше открит само ден след тентата в Стокхолм. Камион се вряза в пешеходци, като загинаха 4 мадушия, 15 бяха ранени. За нападението бяха задържани двама мъже. Единият от тях е 39 годишен узбекистанец.